Днеска сутринта говорих с човека, от когото си купих дръвчетата, и го попитах как да постъпя с тези пъпчици, които израстват в момента. И той каза, че всичко, което е под това равнище, трябва да се махне допреди да започне да образува клонче, защото тогава ще е по-опасно за самото дръвче. И самото дръвче, ето тук тези неща ще ги оставя, защото аз не съм го оставил много високо, не искам дръвчето да е много високо. В смисъл стъбланата му част, за да мога аз, когато дойде време да оперирам с него, да е в по-ниска форма и фаза, да мога да работя с него. И заради това сега ще махна, ще отстраня тези части, докато все още не е дошъл момента, в който да стане клонче, да може да си се случва по естествен начин дръвчето. Аз с много голям интерес наблюдавам целият този процес, как се появяват, ето как се разпукаха пъпките, стопли са времето и всичко се промени, разцъфна. И аз като един начинаещ градинар мога смело да кажа, че сега се уча на много неща и питам. И когато опитах човека, от когото взех дръвчетата, казах, че може да му задавам глупави въпроси, но понеже съм новобранец и бих искал да разбера как да постъпя. Защото аз смелост имам хъс, имам всичко. Но когато ти липсва познание, не знаеш какво да правиш. А като не знаеш какво да правиш, каква ти е ползата от файдата, че си силен, смел, напорис, нахъсан и разни такива неща, като без знанието нещата си като куцопили. Така бих казал, че сега, ето благодарение на ножката, която ми е наследство от дядо ми, и един камертон. Един камертон, който когато го ударим, издава звук. Универсален звук ла. И бих желал да си пожелаем и да илядим, както обичам да казвам. На втората ябълка нямаме все още разпукани пъпчици, но тук има израстъци, които ще махна още от сега, за да съкратим надявам се най-скоро време самата ябълка да покаже своето развитие. Тук има едно много хубаво цветенце, което така беше на същото място при същото дърво, обаче предното дърво изсъхна така с годините и махнахме. Сега съм насял ябълка и върнал съм цветенцето. Както виждате, съм сложил и две резервуарчета, където ги пълня. Тук съм сложил талаш и подложката се вижда. Ето тук. Нали? Казаха ми, че дръвчетата трябва така с подложката да сочат на юг. И аз не обърнах много голямо внимание.
Но после като дойдоха двама-трима, които ми подсказаха, нали, отново ме върнаха на това, се оказа, че аз съм намерил интуитивно правилния път. Сега се намирам пред черешата. По същия начин, ето тук има пъпка, която се е разленила и която ще отстрани, за да не взема силата. Тези пъпчета ще ги отстраня, за да съблюдаваме силата нагоре. Щастлив съм, че тази ножка, която боравя с нея, е изключително остра и не ми се налага да наранявам кой знае колко дръвчето. Ето тук отново се виждат резервуарчетата. Подложката, ето, пак се вижда къде е основата. И съм щастлив, че природата се разлини и показва своята красота. Една от красотата е, ето тук до черешата, зад черешата има насадени картофи. Картофите, които бях насял. И сега ще продължаваме да наблюдаваме природата.